Здравейте хора, аз съм Ender Darkman и добре дошли в следващия епизод на Yu-Gi-Oh! Duel Links. Продължаваме с нашата поредица като... Така, бях на Бронкстоун, сега ще вземем Юма и Астрал. Имам едно ново умение, което минах от този евент. Дуелист ролът... The Power of Zexal. Така. Минал съм по почти всички арени. I'm feeling the flow е първата арена. Yuma и Shark and Yuma and Shark the Treachus Tag Duel беше втора арена. Трета арена е The Number Hunter Arrives, това е с Kite Angel. И Duel of Destiny Showdown with Kite, това е арена четвърта. Утре очаквам да пуснат четвъртата, петата арена по-скоро, трябва да сте изпълнили четвърта арена. И да изчакате да се отключи на 4 май в 8 сутринта точно. И не знам какво да очаквам тогава оттам. Сега ще изиграя един дуел с Юма и Астрал. Като минах четвърта арена, взех едно умение. А именно Zexal Weapon. Zexal, Zexal Weapon. Манах Warrior of Hope, number 39. Добавих Utopia като отделна карта. И сега ще ви покажа. Ще играя срещу Shark. Десето ниво за предпочитане. Не искам да си загубя всичките жизнени точки за нова време. Добре, една подсказка. Трябва да съм на 2000 или по-малко жизнени точки. И сме първи. Но ще си пропусна моя ход. Директно. Така, приключвам хода си. Играй силно чудовище, Шарк. 800. Още една... Не, така е добре. Ще е много силна музиката. Пак приключвам хода си. Атакувай. Добре. Оставяме на 1500 жизнени точки. Е, сега ще видите. И активираме умението преди да теглим. Zexal, Zexal Weapon. It's time to high five the sky and feel the flow. We build the overlay network. Вижте хора, Юма и Астрал се обединяват с това умение. Zexalmorph. Това е нов герой. Активираме умението. Двамата говорят едновременно. И сега може да взема картата, която искам, разбира се. Ще взема Zexal Weapon Unicorn Spear. И тегля. Може да активирам ефекта. И може да го призовете специално, като активирате повторно ефекта. Призовавам едно чудовище. You know what to do, Yuma. Sure do.
Сигурно сте шашнати, хора. Това е нов герой, ако сте на по-малко от 2000, ако сте на 2000 или по-малко от 2000 жизни точки, се активира ефекта Юма и Астро, с това умение се обединяват заедно, както чудовищата се правят от определено ниво Overlay Network, така и те двамата с това умение правят Overlay Network и се обединяват. И става ето този герой, който виждате долу в дясно на вашите екрани. Нека да призовем Ютопия. И в атакуваща позиция. Сега ще видите и новото изговаряне на Юма и Астрал, когато са в едно. И на Ютопия, разбира се. Виждате и иконата на героя друга, заради умението. Ще остава анимацията, това е велик момент. Но още не съм приключил до тук. Мога да еволюирам Ютопия. Имаме number C39 Ютопия Рей. Може да използвате нормални Ютопия за екзи материал. И в атакуваща позиция. Chaos Exe Evolution. И цвета на номер 39 е друг, разбира се. А, това це е Chaos. И с Chaos number 39 Utopia Ray също има анимация. Е, какво ще кажете, хора? Това умение е велико. Какво ще стане, ако използвам DNK-то The Cure Master? А, нищо не става, като... Не премахвам слятите Юма и Астрал, които са в едно, което е този Русия Юма долу. Не се връщат към нормално, а просто увеличавам жизнените точки. И сега ще атакувам Шарк. Да, за сега. Слабо. Confirm. Активираме ефект. Мога пак да тегля Unicorn Spear, но ще взема нещо друго, разбира се. Няма да е само Unicorn Spear. Fenrir Sword. И ще го призва на полето. We fight together and win together. В атакуваща позиция. И сега ще използвам Dark Crusader. Crusader ли, как се чете там? Да. Crusher. Crusher Crusader. Все едно, хора. Ще сложа тези карти с лице надолу. И да приключваме дуела. И ще го довърша с Зекса Уепана. И забавения каданс, когато печелим дуел. Yes,
И иконата, когато спечелим, също е различна. Ами това нещо е един вид като нов герой, когато Юма и Астрал са сляти в едно. Нещо като нов герой. Не е нов герой, но е нещо като нов герой. И спечелихме, хора. И до тук ще приключвам с този епизод на Yu-Gi-Oh! Duel Links. Както сте видяли, от почти вече 3 или 4 седмици не качвам на Super City бойна сцена, защото стана твърде еднообразно. И ще ви кажа, че и на Yu-Gi-Oh! Duel Links Favorite Replay също няма да има повече. Спирам с тези подпоредици, за да има от главните поредици. До тук ще приключвам този епизод. Ако ви е харесал епизодчето, дайте палче, дайте лайк, абонирайте се за канала с камбанка, subscribe, share, споделите с в социалните мрежи с ваши приятели. Така помагате много на мен и канала ми. Линк за английски ми канал ще е долу в описанието. Отивайте там и се абонирайте. И благодаря за гледането и за подкрепата. Бай-бай!